Изборка? Аз съм не гледам по-добре. Полека или по-да избрам? И така, отборите по стритбол загряват, след малко ще започнат техните срещи. А да не забравяме, че в програмата има и бягане 50 метра за девойки. Обаче тук има едни кавички. С обувки на топ над 7 см. Уточнявам какъв е екипа. Обувки на топ над 7 см.